никой не си я вземе и все не сме гола. И имаше ни возила за прехи да чекай да ви вземе, да спасваме на живот. Само трябва и трябва, не? Трябва, че казвам от запите, че снимаме шо и си яда. Трябва после да видиш на тази Википендия. Слушай. Да, за жълк. Що са храна? Видно нещо, може посебно са храна. Разбираш? А тая е сухоземна жълк. Има латински.